И здравейчко, гледайте, аз съм Бързака и това е втори епизод на The Forest. Ако се чуете защо в момента премахвам всички тия простоти, то чакайте само да видя дали може да се получи. Да, what the fuck? То е... Охо, супер. Че аз искам да се преместя от тук още в този епизод, тъй като един пичага ми беше написал за едно хипер готино място, което можем да използваме. Не му помна точно името. Един хипер готин пичага ми написа, че можем да използваме едно място за дом. Да се направим на това място дом. Само че нашия е гладен. Пий първо. А за ядене, топа няма нищо за ядене почти. Добре. Сега. На това място можем да си устроим лагер. Било много добро място за устройване на лагер. И аз ще го послушам. И сега трябва да се върнем до езерата. Не това малко езерце, до големите езера, от които бяхме тръгнали. Тоест теглим надолу. Аз иначе по картата намерих къде точно трябва да ида. Тоест къде беше това готино място, което бях намерил. Но по-добре е да отидем там, защото на това място, което аз си мислех, че ще бъде много добре. Има близко канибалско селище. И това ме чудва, защото аз много рядко, всъщност само веднъж ми се случи канибалите да ми дойдат в къщата там, в място, където си бях направил. Но сега ще препътуваме този път в този епизод, за да стигнем до това място. Мисля, че тук не трябва да се спамват изродите, като няма пещера, ако не се бъркам. Сега пак теглим. Ще тегля по крайбрежието на тия язовири, а тук много обичам, когато седна, да си хрускам. Много обичам да си капвам нещо, като седна да снимам клип или пък да пия вода. И в този клип това също няма да е изключение. Къде си, бе? Чу го! Ето го! Ето го изрода. Ще ми идваш ли, бе? О, те са двама. Ами, здравейте и добре дошли. На много малко кръв съм. Те па ме следват. Не може ли да си тръгнем без да се занимаваме едни с други? Плиз. О, тук има канибалско селище. Мамка му. Мамка му, ще умрем. Тук ви казвам, че сме мъртви. Там има канибалско селище. Тук има двама, които ме преследват. Но не могат да ме спрат. Гледай го, е! Не му оставя. Окей сме, а? Ари, бе, елате ми, бе. Тапанари. Така. О, тук даже има и вход и към пещера. Защо трябваше да казвам тази голяма дума? Дето викам, че тук не трябва да има канибали. Защо трябваше да казвам тази голяма дума? Леги, къде са, бе? Те ще ме преследват до вкъщи, бе.
Аз нямам кръв. Ето е главата на самолета, между другото. Да. Заобиколихме селището. Ох, тия зайци вече само като чуя претръпване някъде около тревата и направо ми става лошо. А това е зайко. Ох, стига е, всичко ми прилича на изроди. Окей. Не знам точно къде съм. Не знам. Нямам представа къде съм в момента. Нека да пресечем. Трябва по пътя да срещнем едно канибалско селище. Аз пезядах вафлата, нищо, ще си взема нова. Трябва по пътя да видим. Или поне да срещнем някакво канибалско селище. Кое значи, че аз пак се връщам тук, откъдето започнах. Тоест, не започнах точно тук, но минах от тук. И в този епизод общо взето ще бъде преместване. Тапа се скри. То ягата. И та се скри. Защото ми трябва за събиране на вода. Че нямам нищо. Сега не знам точно къде беше това място. Абсолютно не знам. Бяхме два от тук. Пресичаме тази рекичка. Тук ли беше? Май тук беше. Като че ли намерих мястото? Ето тук. Но не съм сигурен. Т.е. някъдето там. Ето тук мисля, че... А! То пък какво прави долу? Лео, какво би кърля в кръг това, бе? Умятна нещо. Камък? Малко камъче тук има ли? Малко кота има ли? Не. Ми е окей. Явно не е това мястото. Костенурка, моля ли ти взема? Не, не мога. Добре, бе. Да, искам да благодаря на Пича за съвета да ида до това място, обаче аз мисля да си ида до това място, където аз си бях избрал и ние почваме да наближаваме него, защото на това място се радвах на липсата на изроди, а тук като че ли имаме изрод? А това е пасажир. Той е полуизяден, ме. Омаг е. А! Крокодил! Крокодил ме... Кой? Кой ме влачи? Омаг! О, не, казвайте, че ще ме заведат в пещерата. О, не. Знаете ли какво? Знаете ли, започвам нов свят. Започвам нов свят и то половината епизод. Защото... Не се възможда. Не искам добре да се установя. Тъй, че... Ще направя всичко възможно. Така.
Добре, сега. Нека да съберем всичкото възможно ядене, нашия да се нахрани хубаво. Взимаме това. И да почнем. Троши куфари. Трябва ни ядене. Защото наши няма да изтравим много дълго. Аре бе. Така, след като съберем малко простоти от куфарите, мисля да се освободим от тази гора, за да разбера точно къде се намирам. Тоест да помогна на себе си. Май всъщност самолета се пуска на едно и също място всеки път. Обаче аз за всеки случай мисля да изляза от гората. Да. Всъщност това е ново място. И знам къде сме точно. Знам къде сме. Така. Тук ще цепа доста куфари, да знаете. Защото взимам възможно най-много. Тоест, доколкото търпението ми дава най-много. Защото накрая ми втръсва и спирам да чупя и почвам да се... Това за куме е сега, бе? И почвам да върша други работи, като например намиране на място, където да идем. Тая лодка е доста добре, че я знаем, че е тук. Защото ще ни се наложи да дойдем... Не, всъщност тя тук... Ай, там има човек! Ма това е изрут ли или е пасажир? Ма е изрут, ама нямам какво да губя. Тъй, че... нека да идем, а? Да, нека да идем. А! Изрут е ма, бе. Аре, излиза на повърхност, той, брат ми. Кой си се забоцал тук? Е, сега ще го видим, той е изрут. Как па е стигнал от тук? Брей. Аре, бе, излиза над водата. Пишлеме. Значи, вече се изкачва бавно. Ела, бе. Ела ми тук, бе. Ай! Къде отиде, бе? Е, тук е бас якото, бе. Е, тук може да се спи, бе. Това са нови неща, бе. Охо. Оу. Мутант! Намерихме го. О, намерихме един от пасажерите. Той е загинал тук. Мога ли да се имам тук? Мога. Це? Да. Разглед. Значи не ми се е привидяло, че тук е имало човек. То просто това ми е помагало да разбера, че тук е имало умрял пасажер. Да, което значи, че сега ако отворим нашата книга, имаме ли някой? Е как? Found it 0. Е, нали единия готов? Един го открихме. Един го открихме, бе. Що така ми показва 0? Яхт. Яхта. Не. 0 ми показва, ми. Като е 0, аз как да...
ви каза, че това е човека тука. С снимка ли искате да го направя? Между другото, ако някой има идея как аз всъщност да докажа, че това тук е един от пасажирите, въпреки че аз видях и разбрах, че това е един от пасажирите по снимките тук и простотиите. Ако някой... О, това е толкова бъгнато, че... Ако някой знае как могат да задраскам от листата този човек, моля да ми каже, ще му бъда благодарен. Тъй като аз не виждам алтернативен начин как ние да задраскаме този човек, въпреки че знаем, че... Тоест, намерихме го. А, това е костенурка, мали, сплаших се. Си викам, какво е това зомби във водата? Омага е, това било костенурка. Махни се от този риф. Аре, покажи си главата на повърхността, аре, бе, немата... Кой ще гледа, бе? Добре, то се изкъпа, добре. Разбрахме, че тук има изрут. Тоест, пасажер. Един от пасажерите го открихме. Сега, нека да се насочим на там. Тук някъде имаше водолазен костюм. Не, аз така си спомням. Ако не е бърка паметта, ако не е в новата версия да са го променили. Което е много възможно, защото много обичат да променят неща в всяка нова версия по картата. Примерно преди картата аз, когато играх за първи път, беше почти нищо. Кръгла нова беше картата. Почти нищо нямаше на цялата карта. Само някакви тъпи... села на изроди и входове към... И входове към пещери. Та да видим сега дали от тук мога да се скача и ако не мога, ще е голям фейл. Мога, как да не мога. Това дърво е гадно. Много ги мразя е такивата дървета, големите дървета, защото те май привличаха изродите. Ако не ме бърка паметта. Всъщност много малко неща знам за тази игра. Всъщност аз тук мога да си направя резорт. Това дърво обаче е от тези дървета, които не могат да бъдат отсечени. Нали? Не. Не, нищо не мога да му направя на това дърво. Не знам дали е добре. Да. Това го знам, има ги по картата такива места, дето можем да слагаме експлозиви. Брей. Само, че не знам как справяха експлозивите. Ние нямаме главните части. Но знам, че тук има експлозив. Окей. Не знам дали е добре или е зле да правя... да си строя къщата покрай такива големи дървета. Нямам представа. Но ето по тази линия, като продължаваме само направо, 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 ще стигнем до това невероятно много хубаво място. Една огромна поляна с много билки, откъдето можем да си направим едно много хубаво място за живеене. Така, сега май само направо... О, тук имаме палатки. И то тиган самята. Тиган ли е? Кво е? Това е лаптоп. Да. Имаме лаптоп. Намерихме лаптоп. Къде си, бе? Аз тук. Ела, бе. Красавец. Ела. Аз тук ти лепа два шамара. Колко сте, бе? И сега гледаш, идва цяла орда трима. Що беш, ми кажеш ли нещо? Ауе. Ауе. Май бягаш само, а? Май трябва ги убия. Къде си? Видяхте. Ела бе, ела ми ти, ела ми. Та пак. Простак с простаците. Не си жив вече, а? Така ще кажеш. Добре,
Мога да си взема тигана, в тази версия вече можем да си взимаме и тиганите. Можем да сейваме тук. Бих сейвал. Това вече беше гаргата. Така, сега теглим само по краищата. Тоест по самия бряг. Докато стигнем до това място. И там вече нещата стават лесни, защото имаме много дървета. А трябва да почнем да виждам и солници. А тези ги знам. Е, това там. Това го знам какво е. Тоест не знам какво е, но познато ми е. Познато ми е, което значи, че се доближаваме. После ще почнат и едни солници. Мисля, че не знам нещо, някакви много странни неща покрай водата. Мисля, че са солници, но не мога да кажа точно. Да, в правилната посока сме. И от тия солници... точно там над тях. Аз не знам това какво е всъщност. Аз мога да се скача догоре. Ей, това не го знаех. Това не го знаех. Горе имаме разни работи. Кое имаме горе? И то, ако дойдох само за това. Това е като че ли някаква наблюдателница. Да, и сме ей натам. Ай, слизи, брат ми. Така. Сега пак продължаваме направо. Тоест, покрай брега. Нашия... О, контейнери, да. Контейнерите са на половината път между онова дърво и това. Горе-долу. Което значи, че ни ориентират, нали, горе-долу къде трябва да вървим. И на къде, колко път оставя и такива работи. Също стигнем и до едни два водопади. Много хубави водопадчета. Просто сме готови. Решена работата. А тук пак има куфари. Та, чайка ме, сплаши. Много неща ме плашат от тази игра просто. Всичко, което мърда, защото много често това, което мърда, са животни, обаче се появява, че па и да бъдат някакви изроди. Батерии, това е добре. Пак повтарям някой, ако може в коментарите да ми каже как аджеба да задраскаме от списъка някой, който вече сме му намерили тялото. Защото поне аз не намерих алтернативен начин как тази простотия аджеба да стане. Та така. Са тук в тия контейнери, дали няма да има още някой пасажер? Защото ми 40 пасажерчета из цялата карта. Няма да са всички отгоре, над земята. Ще има и много под земята, обаче все пак не може всички да са под земята. Трябва да има и някой тук горе. Сега, тия пратки можеше да ги чупим, а? Да, имаше платки вътре, о, супер. Обичам платките. Това е супер, че можем да правим бомби от тях после. Тоест, те са част от съставка от бомби. Къв стил? Тези тотеми, между другото, значат, че наблизо, че това място е на изродите и ние не можем да ги безпокоим. Топ. Добре, бе. Не, явно това не може да се чупи, това не го знаех. Добре. Сега. О, костенурки. Готино ли ви е? Готино ли ви е? Абе. Топа, тук е прозорец. За какво са ми стъкла, бе? Кой... За... Добре. Не. Приемам го като лична обида. Какво са мятат тия кашони, бе? Как се намятат? Ще ги измятам аз и на хубаво. Апове. Много е добре да имаме хапчета. Тъй като в тези тежки времена ни трябват хапчета. Ни погне някой изрод. И нямаме хапчета да се регенерейтнем. Да си регенерейтнем кръвта и сме умряли. Да, съвсем се приближаваме, защото ги помня ето тия две пръчки. Аз трябва да пина нещо. Пи една сода, брат ми, си окей. Така, сега, ще видя и тука върху тия неща какво има. Мисля, че да, в рамките на този епизод само ще намеря място.
И то па трябва да се направи заслон. То па тук не може да се изкачи ли, бе? Тъпа работа. Трябва да се направи заслон, за да сейвам играта. Но, нищо, ще го направим. Ще го направим, не знам колко е дълъг в момента клипа. Тъй като аз бях починал да правя един друг клип, но ме убиха и аз започнах нов свят. А всъщност това е същия клип, аз че... О, пари. Чак сега се усещам, че това е същия клип, което значи, че да, съвсем скоро явно трябва да спирам. В рамките на 5 минути трябва да свършим цялата тази работа. Ето там някъде. Да. Ето ние два водопада. Това е точно мястото, обаче сега май трябва да заобиколя. И се стъмнява. Лошо. И има селище, не изроди лошо. Но аз просто трябва да прекося от тук до там. Но като гледам, няма да стане в момента. Ети на там. Там има зад онзи там ъгъл. Там има солници. За които солници просто ще си направя едно място, което да се сейвам. И ще приключа епизода. Тук има селище на изроди. Разбрах, че някои от селищата са много гадни и трябва много да внимаваме с тях. Бяха отбелязани с някакъв червен триъгълник със знак внимание в тях, което значи, че наистина трябва да се внимава. Аз всъщност обиколих целият мап, сигурно е имало и по-кратък път за да стигна до тук, но аз просто съм хипертъп и не знам мапа. Тоест, горе-долу знам как изглежда, но не знам примерно къде кът ни пусне, как да стигнем най-бързо до еди къде си. Може би малко по тъмниците ще трябва да се работи тука. Но аз съм съвсем близо всъщност до мястото, където аз искам да отида. А именно заболя устата от говорене. Тук имаме костенурка. Да, ето тук. Ние бяхме там преди това. Преди малко. Нашия па не може да бяга. Гладен е, лошо му е. Така. Всъщност, да, ето. Солниците са точно зад ъгъла. Поне аз така ги наричам, да я знам, че не са солници, може па и да са солници, но аз така ги наричам. Солници, ето ти е солници. Много го обичам, този водопад е много хубав. Сега. Да, те са точно тия два водопада. Много ги обичам тия два водопада, честно ви казвам. Много са готини. И ще стигнем даже точно до мястото, в което аз... Да, ето тук се качвах. Ето тук се качвах, за да стигна до къщата. Между другото, там има... А това всъщност беше селото. О, не, тук нагоре по реката има едно село. Аз мисля да се отдалеча. Ще ви кажа точно къде в... Тъй като бях поиграл, нали, аз както ви казах преди, бях поиграл малко, за да разбера, нали, как да се оцелее общо взето за първи ден в The Forest. И ето точно тука, някъде. Да, ето точно тука. Точно тука си организирах лагер. И сега трябва да го направя. Няма да ми се запази резултат и трябва да правя всичко наново. Тъй, че просто... Как се палеше? Пали, брат ми. И да цепим дърва. Ще направя по-малък заслон, колкото да... Нали, знаете? Възможно най-краткият заслон за приспиване. И сега не знам защо така лагва. А нашия пъс се измори и му умря коня. Окей, жив си. Добре, бе, що? Брутално лагва, бе. Какъв то лаг? Умря му коня на процесора ми или какво? Добре, хубавото е, че имаме тия дънери. Сега, възможно най-бързо правим така. Отваря книгата. Огън не ми трябва. Трябва ми просто ето това. Кое имам? Още един камък. Лоп, лоп, лоп. Още един камък. Добре, камъдните са готови. Колко дърва? Шит, 7 дърва. Трябва да цепа и второ дърво. Сериозно ли е? А сега къде им паднаха дърветата? Айто ги. What the fuck? Какви са тия бъгнати звуци, бе? И къде ми отидаха всички дървета? Айто. Всичко се вижда, всичко се вижда, всичко се вижда.
Ето, така, малко пръчки ни трябват. Малко, не много. Само около 7. Или точно 7. Така, имаме 2. Така, имаме 4. Така, имаме 6. Така, имаме 7. Още една някъде по пътя, просто да я видя. Не, явно ще трябва да правя така. Аз имам всичките, аз ги имам. И нашия просто, разбирате ли, толкова бавно му се регенерейтва спида, че просто няма накъде. Аре. Така. 4 дървета. Едно голямо дърво ми трябва. Или 2 по-малки. Това па няма да даде дърва. Е това. Ох, така. Айде да се свърши от този епизод. Да си направя заслон, че да се свърши от този епизод. Ще направя тежко тук. Аре, то тък му си почине. Малко. О, всичко окей, всичко окей. Всичко е окей. Всичко окей, трябва ми само двата дънера. Щото на то просто му умира коня от тичане. Айде. Сейваме. Да. Можем да преспим даже нощта. Перфект. Добре хора, това беше вторият епизод на The Forest. Най-после намерихме си мястото, където аз всъщност исках да живея. И да, това беше още взето във втори епизод. Намерихме един пасажер. Аз да спирам възможно най-бързо, тъй че това беше от втория епизод на The Forest. Дано ви е харесал, благодаря, че гледахте, не забравяйте да се абонирате за още клипове. Харесате клипа и харесате Facebook страницата ми, линк долу в описанието. И до скоро, чао!